На завършилия турнир по класическа борба за деца и момчета в град София, борците от спортен клуб Стоян Николов в град Златица спечелиха 6 медала. Това съобщи в социалната мрежа треньорът Иван Нешков. Над преварата бе за Купа Славия и бе открита от кмета на район Витоша. Кристиан Петков в категория 62 кг стана шампион. Георги Старошалиев в категория 62 кг за второ място. Александър Петков в категория 57 кг спечели сребърен медал. Евтим Стефанов в категория 44 кг завоюва бронзов медал. Иван Стефанов в категория плюс 73 кг взе също сребърен медал, а Велислав Петров в категория 68 кг завоюва бронзов медал.